Какво става, пичо? Отиваме на рафтинг. Пазурохме си от Еко. Чувствам се на шопинг с тази турбичка. Юли, кажи за колко заредихме, брато? Догоре. Не, кажи наистина. 37 лева. 37 лева догоре. Това е извън пътя, брато. Аз ако зареждах за толкова, щях много да се чувствам. Аре 39, ама. Много щеш да ми е добре, ма ти отли си. Че седнах върху всичко тук, брато. Менака даже ми махна стария стикер за гражданската лъжа. Заводих новчето си го махна. А, Мадлен няма ли да я вземем? Да. Мадлен и оставаме в бензиностанцията и да се оправя. Как няма да вземем? Ще смърна за някой... Чакай си минеме на газ да си я пуснем. Че ние го караме на бензин, брат. Ай, баси ми. Опа. А тя дали ще е готина? Ета, 100%. Това е вече за експерти. Тия са за тега ви караш. Тия не са за всички. А те какво става? Бощи ли ще ни карат после? Не помня. Не, ми на път Ей, ни то карахме... отгоре къде се е качил маньяка, бе, брата, Ние виждам. на път ни карах с някакъв камион, брат. То отгоре къде? Дали? Ей, това си е част от преживяване. Нашето момче пак се е подготвила. Ела бе, не ми бегай. Ама къде отиваш да се криеш? Ела да те видя. Ела да те видя, моето момче. Страшно ме лате. Много обичам като го видя с това прилепналото. Обух си чизми. Не знам. Веждате тялото напред, гребвате в водата, тялото отива назад, ръцете към тялото. Просто гледайте да не правите така, ами малко телце да сложите тук, тия мускули са по-големи от тия тук и затова е по-лесно с тях. И не се платиш така на колена, защото по тези това, което прави всеки тапяме човека леко надолу, за да може жилетката да помогне да изпълня. Казваме му да пусне въжето. Има хора не пускат въжето. И така трудно става. Хващаме го за жилетката. Аз другата страна хващам ето тук. И теглим с цяло и падаме назад. Колкото и да е тежък, колкото и да е здрав човек, ако ви стегна да тук, после пушите. Лягаш назад с него. Така и затова, както си ти така, хващам те, лягам назад с него, в последния момент го издърпвам на там или на там. Ако си ми гадже, мой да не те дърпам на никъде, така ще си. Тук отстрани ще се возят, нали? Не може с лопатката да са се случили неща. Това е друго. Но така е, че ако няма това, По-добре така, естествено. Кой ще седи отпред? Двама. Значи има. Ти че гребът най-много. Да. Това е як най-отпред, че е той. И другия кой? Айде, шум. Айде, чувствай се. Айде, добре. Значи... Какво ми тачи, значи аз ти сме отпред. На кормилото. Все пак трябва да даваш и темпо на задните. Това е, че като се втора, даваш. Имате ли предпочитана страна? Ти знаеш какво правят? ти знаеш как да държиш другото. Знаеш каква е техниката? Знам, чистил съм гаража зимата. От снега. Не знам. Едната е там, другата сме тук. Да. Ето те се втори отбор. Добре, значи едната половина ще е там. Ние с теб ли сме? Точно така. Добре, значи съм спокоен. Знам, че мога да ме мяташ вече. Обратно ходка. Да не се налага. Хубаво е, да. Няма. Не. Значи като те гледам тази камера, май ще си най-отпред сега.
Нещо такова ще. Или от водата, тя нали е водна? Водна е. Ще правим подводни кадри. Ще снимам рибите. Има риби, има змии. И змии ще каквото има долу. Какъвто е живот. Ще го хвана. Нещо, което не казва. Всеки ги да ходи с Да, побутаме. Тук сме заседнали, ще трябва. Трябва може би един шут. Това имаш камера. Мерси. Айде напред. Ще стане работата, а? И да сме излезли за последно, няма да можем да знаем. От процес. Рано или Работа късно. връзкате другата лодка. Предполагам, че те за това седат там и те. За да ни пръскат. Гледам как никой не е подходи. Да, нещо са се приготвили. Вече просто мога да гледнем към това. Връзкаме, ако не може, просто да се направим, че не съществува. Не, няма такъв шанс. Тръгнаха. До последно ли чакаме? Аре, взеха си бой. Взеха някакъв късбой. Ако разкладиме, че... Да. Това сега е много по-свежо. Давай! Ти продължаваш ли, бе? Ти продължаваш ли, бе? Слави и става някой да е пръснал. Тук трябва във водата, какво ще Ето ми. да се моли? Добре ли ти? Добре. Ти беше жива стена. Един се заяжда и си крие зад гърба на другия. Това е ляк през тя работа, тя лодката поема всичко. Да, пусната е. Виждам. О, я се виждам. Този път малко повече ме изкапах. То май 1-1, този път повече ни изкапах. Къпнаха се. Вижте, първо... Ама ние май Един шампун. влизаме в дървото. Или... Абе, Слави, бе, спокойно. Не бе, аз съм спокоен. Просто е така да те видиме. Просто се стана много пари ли беше това пак, а? Моя. Да, но. Я гледай как му хапа. Е, баваш ли се? Абе, Вие сте много смутни. не е смешно. А той има резервация. Тя не им ли стигна боя, бе?
Аре, че те са набрали инерция. Газ! Давайте! Газ нашите! Газ! Обърка гребото. Давай, нека си пръскат, ние ще гребем. Давай. Те се измориха. Газ. Нека си пръскат. И пръскат само гърба, като сме отпред. Хващай ми да мога повече да снимат. Ja. Ой, тук си е бая хладничко. Човече, аз тук. Наши отбор, дай назад. Дай назад. Давайте не море. Там, оттам. Стоп! Да, добре. Ето тук. Да, поръчкото си качваш с лице към скалата. Идвайте насам. Давай, скачай. Изглеждаше си. Да. Снимахте? А мене снималям? Да. Изглежда наистина по-високо отколкото всъщност е. Да. Няма какво разкочим. Не ми се реди пак, братле, ма не беше нещо супер. Да. Не знам, виж, служи хората, служи реално колко човека може да има. 4 човека. Даже повече. Грубо 4 човека. 5,40, 5,50. Толкова някъде, да, малко под 6 метра. Реално не е лошо. Е там дето е той са назад. Стоп. Назад. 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 Напред. Хубаво напред. Стоп. Назад. Всички назад. Всички назад. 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 Напред. Напред. Стоп.
Я вече записвам. Напред, хубаво, напред. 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 Стоп. Назад. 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 Раз назад. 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 Стоп. Напред. Стоп. Напред. Стоп. Назад. Назад, хубаво, назад. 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 Стоп. Напред. Напред, браво. Раз напред. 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 Стоп. Десни. Десни. Стоп. Ще е много тепло, ако не записва тук. Записи. Добре. Напред. Греби ето, защото да греба и... Стоп. Напред. Напред, хубаво. Раз напред. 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 Стоп. Напред. Напред. Мале, синхронния. Стоп! Десните да качаме назад! Стоп! Напред! Стоп! Десни! Стоп! Стоп! Напред! Хубаво напред! Раз напред! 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 Стоп! Напред! Стоп! Назад! Стоп! Напред! Стоп! Назад! Напред! Напред, хубаво, раз напред! Напред! Леви! Леви! Леви да стоп! Напред! Стоп! Десни! Напред! Всички напред! Напред, хубаво, раз напред! Напред! Стоп! Леви! Леви! Всички напред! Стоп! Да. А пък как минахме? Екстра. Ах, как се ми размият. Значи в един момент спяхте да ги набете. Маги. Напред. Стоп. Ей, седнаха ли? Напред. Напред, хубаво. Раз напред. Напред, раз. Напред. Напред, хубаво. Напред. Напред. 10. Всички напред. Всички напред. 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 10. Всички напред. Всички напред, бе, ни се дръжте. Стоп. Еми, опитах се да го побутна малко, ама то не става. Това беше готино. Само малко тук в едно камък. Тук малко ще се ударите. Назад. Назад. Хубаво назад. Назад. Стоп. Там видях почти изсипване от лодката. Еми, те камъните са ги носи.
Синхрон. Вики, поне падна вътре. Удари Кири, защото се събере. Да, ма вътре. Това как изпадна вътре? Тя получи шут надолу в газа и... Няма долу, няма как. Защото аз я вкарах лодката настрани и тя като е... Ако лодката я нападнем отстрани, тя се клати повече отколкото отпред, защото е по-къси. Така по-хубаво труска. Да, Само на голяма вълна, ако влезем така, щяхме да сме се обърнали и тук щяхме се събираме. Но в случая... Достатъчно, мога да си го позволим. Да, защото това... Виж? Той ще направи екстремна лодкища, защото трябва изпада, влезнава водата и му останах ръката на това. Е така, Ама на бързия ли? На бързия точно и се задържах така на контрашпица. Той ме дръпна и Юли ме дръпна обратно. Аз трябва да го дърпам, че да падна върху него, падне ме дърпаната, то беше. Тази година такова слаба смисъл. Да, миналия път беше нова плитка. по-плитка. Преден път повече се... Я по-плитка, да. Трябва по-рано. Трябва просто май. Май месец трябва, да. Студ не студ, като сложиш на опрена няма А филм. къв тут миналия път въобще не беше студен. Напълнихме бус. Това бус верно, това ни за моторите. Тук ще се съберат и четирите. Тук се съберат 10 мотора в този бус. Между другото, наистина, ако се продава някакъв ефтин бус до 2000 лева, трябва само да е движение. Да мога да натоварим някакво кросови мотори. Какво мислиш? Ами, миналия път беше по-яко. Миналия път е било по-яко. Сега беше Да. скучно. Мене ми хареса като цяло, ама беше наистина малко... Нямаше много подскачане така. Дивото си предния път, даже имахме команда, дето беше да влизаме в лодката. Защото имаше камъни и беше мега бурно. Пералната и така ни въртеше. И ние имахме команда и както седиме там отстрани, всички в лодката, и всички като мишчици е така, руп, и влизаме вътре, чакаме да мине тази час и излизаме, а то вътре те млати като... Да, това ще да е готино. Да, Ама ама няма. това трябва пролетта. Какъв е тоя? Да е ключен слава. Играч. Как ще го кръстим? Той е ли нещо от сорта на Ришко Белчо? Тебе ли? Да. Да ти видим лисичките. Не, виж. Много готина лисичка Да. си имаш отправя. Въпросът е кой ще цунка, лисичата му цунка. Лисичок. Въпросът е това. Чай, че ще ни газат. Така е, като си забравиш панталоните. Да. То принципно аз пък съм си забрал гащите. Аз Ти ако без си... гащи ли си? Да, аз съм без долни гащи. Поглежу. От рафтинг. Вау! Много си здраво. Огромен бицепс. Те бъдеха ми виждам колко беше пачка грабно. Може да не е разстоянен. Колко беше пачка грабно наистина. Къде е твоето? А то реално е верно да не бега то пъти не става течение, което е нормално. Има леко свръх. Да. Так, това има ли изяждане? Не. Какъв ми так да е. Танчето ще се погрижи. Аз се наявах с салатата, така че Таня ще го оправи. Да. Ти имаш и зеленчуци, тук ти сте и зеленчуци ще Може да хапнеш. си дрибот с над зеленчуци. Не, брат, точно съм. Точно си. Прецених си ги. Няма да не яде Беше да. ония китаец, де беше скочил от водата, той изпръска най-много. Еми, всичките не бомбандират. Поред мен фащаме някакъв стар път за София. Ето бе, бат, има някаква табела. Не знам, ама
Дъбница, Рилци, Слави, трябва да включиш навигация, брат, защото... Добре, опърни просто вратле, ясно, че не е да съм. Добре ли, просто навигация, отвори. идиот. Ама пусни лев завой. За какво, ако има някакъв път отпреде? Да, направо сме. Софет. Не цъкай София, защото те изкарва през Люлин. През? През Люлин. Напиши си там от това. То начин на вода да си има много задръстване. Знаеш, само може, братле, да скипнем някакъв част магистралата, на която е задръснала сега тук по този път. Аз ти казвам, това е някакъв стар път просто. Обадам ли ти малко отзара въздуха? Да. Не знам дали някой е забелязал, обаче Санданеца и Благоевград Си приличат. те са едно към едно, смисъл, буквално ако ме пуснат някъде и с Благоевград е така на рандом място, ще кажа, че това е Сандански. Със сигурност, брат. А Сандански го познавам твърде добре. Сега, наистина. А магистралата е там долу, между другото. Ние държим спорно на нея. И женихме ги. И ще нихме магистралата ли? Кое? Парка, да, парка в Сандански го няма сега тук. Не минахме покрай точно Такъв като парк стадиона. няма, а той парк в Сандански си е един път. Няма ги, лебедите ги няма, бат. Да. Да. И стадиона с колелото. чакай. Ти от дупки, братле. Да ми удари кръка направо. Тереното е много стабилно завой тереното. Готино е това пътче. Топ е. Аз всъщност го знаех, затова нарочно ви доведох тук. Нали да ни го покажеш какво е конкретно? Малко разнообразие на живописа. Ето